Борис Попиванов, той е политолог. Ще коментираме политическата и икономическата ситуация, разбира се, в страната половин година преди парламентарните избори. Добър вечер и добре дошъл. Добър вечер. Как ви се вижда обстановката? Застойна, може би с една дума. Като че ли няма кой знае какви промени през последната година и половина, може би. И всъщност вече един доста голям политически цикъл се измина от последните президентски и местни избори през 2011 година, като че ли думата реформи беше дори изоставена от речника на правителството. И понеже не се виждат приоритети, поне според мен, не се виждат ясно дефинирани. Се, че добутват мандата. Че се добутва мандата и това вече тече повече от година, с целия вид стане година и половина. Казвате застойна, ама имаше смени по върховете на властта, нов министър на образованието, смени се шефа на Държавна комисия за водно и енергийно регулиране. Така е, разбира се. Тези смени безспорно имат някакво значение. Аз съм склонен да виждам в тях едно по-общо европейско измерение, защото и в двата случая проблемите в тези сектори стигнаха до Брюксел, а специално по отношение на енергийния пазар. Наказателната процедура, която Брюксел започва срещу нас, е достатъчен повод за този кабинет и за този министър-председател. Да, именно да не обтяга допълнително отношенията си с европейските институции. А като политолог, как четете избора на председателя на БАН за нов министър на образованието? От гледна точка на министър-председателя на управляваща партия, това е един много добър избор, защото в този смисъл проблемите, които са в този сектор, всичките нереализирани очаквания, недоволство, протести и прочие, вече има друг адресат. Вече имат адресат, свързан с самата институция БАН, която до този момент беше от най-активните критици на правителството. Ние, впрочем, не за първи път забелязваме подобно поведение. Спомням си, че когато бяха големи протести на Лекарския съюз преди две години, министър-председателя посочи неговия заместник-председател Стефан Константинов за министър на здравеопазването, така че всички критики да преминат от неговата градина към градината на тези, които протестират. Това е дълновидно. Защото е лесно да се критикува, като трябва да се вадат кестените от огъня. Но тук за какви кестени става дума? Всъщност, новият министър на образованието ще се сблъска с стария бюджет, който вече е определен за образование и науки, който не предвижда да бъде променен. Нито по някакъв начин се вижда някаква смяна в разбирането на управляващо мнозинство за ролята на науката и образованието в тези процеси, а напротив, идват неприятни, допълнителни неприятни моменти, свързани с продължаващите бомби в фонда научни изследвания. Да не би да иска Бойко Борисов да обезкървява БСП по този начин, като вади човек, който е по-близък до техните каузи в момента. От техните редици директно и го прави министър. Най-малкото причинява известно объркване сред публиката. Не знам дали след БСП, защото в крайна сметка това беше председател на инициативния комитет в защита на ядрената енергетика и на АЕЦ Белене. И хората са в палата, ще се запитат какво точно означава това и до каква степен имаме толкова ясни разделителни линии, до каква степен изобщо хората са склонни да поддържат едни ясни, отчетливи, последователни позиции в една дългосрочна перспектива. Поне си заговорихме за БСП. Вие коментирате, често съм срещал ваши коментари, свързани с ситуацията в БСП. Как я виждате в момента? Във възход ли е или не е във възход? Значи нещо по средата, може би. Защото всъщност наистина една от целите на БСП е да постави за първи път като опозиция едно политическо събитие изцяло в дневния ред на обществото, на държавата и прочие, постигна своята реализация. За референдума имам предвид, да. Същевременно този референдум показа, че за първи път отново министър-председателя, откак е създадена неговата партия ГЕРБ, е на губещата страна от тези, които са гласували. И въпреки това... В какъв смисъл е на губещата, като гласуват 20%? Въпреки всичко, от тези, които гласуват... 60% от тях са в полза на... Така е, но същевременно той какво призова да се гласува? Призова три пъти не да се гласува чиновете и симпатизантите на ГЕРБ на така поставения въпрос. Така че може да се каже, че по принцип, тук хората, имаше загуба. Бяха против, които смятат, че на този референдум трябваше да се гласува с не, те изобщо не отидоха до урните, за да не се постигне... Това вече е просто интерпретация, защо не са отишли до урните. За да не се минат 20% бариера. Не съм сигурен дали... За да не се разглежда отново от Народното събрание въпрос. Не съм сигурен дали 4,5 милиона от българските граждани са правили подобни сметки. Може и да се прави. Да. Голяма част от тях. Възможно е това, аз нямам такива данни. Но при всяко положение, от цялото това нещо БСП не успя да постигне основния ефект, да покаже ясно и целенасочено, че българските граждани свързват с нейните каузи и с поставените от нея проблеми своята перспектива.
А, можете ли да направите една директна прогноза за какво ще стане на парламентарните избори и в този смисъл какво ще е следващото управление на България? Защото това всички социолози казват, 6 партии влизат, нали? Знаеме ги кои са. Даже някои казват... Някои съотношения на силите, можете ли да предположите? Как ще изглежда следващото правителство на България? Много е трудно. Наистина много трудно да се предположи, понеже като че ли се повече и повече зависи от, може да се от малките играчи. Може защото, да се спекулира. Вие казвате 6 партии, твърдят, че всъщност сигурни са 4. Да. И дали ще има още 2, кои ще бъдат и дали няма да бъдат 3 дори, защото и това е възможно по принцип. Това страшно много може да промени евентуалните конфигурации за мнозинства. Изобщо според мен на този етап не е ясно как би могло да изглежда на следващото правителство. И дори коя ще би била водещата формация в него. Според мен и двете основни политически сили имат своя шанс на този етап, не са го загубили. Тоест референдума, ако мога така да се изрази, и резултатите от него не решиха въпроса с това на къде политически и партийно отива България. Mm-hmm. Ами, а Кунева, на къде би, ако е вътре в, в парламента, Кунева в каква посока би била по-активна? Като говорите за двете водещи. За двете водещи партии. Самата тя беше казала преди, мисля, седмица, че все пак чисто идеологически е по-близо до ГЕРБ. Дали това е така заявка, че би могло да се мисли за бъдещето съвместно управление, аз не знам. Смятам, че в... Те според мен е само за това мисля, 6 месеца да. Преди изборите. Разбира се, но не съм сигурен доколко било в интерес на нейната формация, която се обявява против политическия картел. При едно влизане в парламента, незабавно да заяви съгласие за подобно управление, понеже би могло да и коства недоволство на избиратели, на обществена подкрепа, което като цяло е против ГЕРБ. Понеже почнахте разговора с това, че ситуацията е в застой, стрелбата срещу баретата на ПП-а на София, знак за какво е? Знак за това, че преди точно година вътрешния министър Цветанов преувеличи, като каза, че е пречупен гръбнака на организираната престъпност на първо място. Защото видяхме, че все още... Добре, това е нещо обичайно да се случва в България ли? Беше. Или и силно се случва... надявам, че няма да бъде. Или се случва в резултат на някаква организирана задколисна сила, сиви кардинали, които почват да клатат властта и да... тласкат нещата в определена посока, защото идват избори. Ако е задколисна, сега би трудно бих могли да надникнем задколисите, да. Понеже не знам какво става задколисите. Ясно е, че е свръхсекретна. Но ако е свръхсекретна и ако се клати властта, както казвате вие, то би трябвало да се клати в някаква посока. В момента... И посоката е ясна. Вие казахте, като, че има две сили. И, не, като обществени нагласи, като политическа ситуация след този референдум, аз не виждам да натежава в някаква посока. Махалото. Тоест, нещата са си чисто мафиотско-криминални, а не са, да ги наречем, мафиотско-политически. Има компетентни органи, които би трябвало да се произнесат. Ние можем за този да гадаем. Можем да гадаем. Добре, а за икономика, тия данни за безработицата, дето ги изнасяме, тия сметки на топлофикация, хората как се чувстват според вас? Ми няма как да се чувства добре, но това е напълно нормално. Всъщност това са едни от най-съществените разходи и това, което е по-неприятно, че зимата все още не е свършила. Въпреки това затопляне, което сега тези дни... Зимата ми се мека в интерес на истината. Да, сметките за парно са огромни. Така и още е рано за една по... И сега се оказва, че били дъркани само 130 сметки. Ами, дано да е само така, макар че... Ма дали е така? Макар че трудно бихме могли да кажем. Добре, благодаря за коментара. Пожелавам ви успех.